Не е късно да си кажете, прибързахме с еврозоната, не сме готови, не може да се справим с последиците, които ще се случат от вкарването насилственото на България в еврозоната. Затова дайте задна и отложете влизането на еврозоната на България. Възраждане, още когато се заговори, че ще се иска извънредния доклад и обсъждахме бюджета, заговорихме, че с този бюджет и с това насилствено вкарване на България в еврозоната, цената ще я платят българските граждани и бизнес. Виждаме сега, че и бизнесът ще плати цената, като вкарвате прекомерни правомощия в регулаторите, които са КЗП и КЗК. Нещо, което започнаха да правят и Хърватия, когато бяха на прага на влизане в еврозоната. Те пък продължиха, след като това доказано неуспешно нещо, което направиха в Хърватия, продължиха с таван на надценки, на цени. Виждаме докъде се стигна, няма да се спираме толкова много на Хърватия, но вървим по отъпкания път от хърватите. Чувам господин Добрев тук говори, че параграф 15 е написан, защото депутатите ще сме ходили 2 месеца да почиваме. За първи път чувам, че ще почиваме 2 месеца. И очаквам да се вкара и проект на решение за закриване на КЗК и КЗП, защото това казва, нали? Те са регулаторите, които им давате повече правомощия да упражняват натиск върху бизнеса и върху галопиращите цени. Явно те няма да си вършат работата. Явно трябва Министерски съвет. Господин Димитров казва, че им разписваме празен чек. Аз го казвам, че им подписваме празен лист, защото на чека им даваме пари, пък те ще взимат пари от малкия бизнес. Да си го кажем ясно, че малкия и средния бизнес ще пострада. Никой не си мисли, че големите вериги ще бъдат репресирани толкова тежко от КЗК и КЗП. Така че параграф 15 наистина трябва да отпадне. Защото аз нямам доверие на това правителство да им разпишем един празен лист, с който те да напишат каквото искат. И да, не е записано, че ще има таван на надценки или таван на цени, но това е следващата стъпка. Нали? Ние си го знаем всички това. Няма в какво повече да го говорим. Така че на пръв поглед загрижени за, да кажем, възрастните хора, които не могат да се ориентират с цените, пък шрифта бил малък, пък голям, пък разноцветен, промоции и 300 000 неща. Този текст не ви е правилен. Така че заявявам, че между първо и второ четене ще направим промени, които ще предложим. По този начин карате малкия бизнес да се чуди дали ще оцелее в цялата тая репресия, която ще се създаде, защото с мерките и правомощите, които давате на КЗП и КЗК, малкият бизнес няма да оцелее. Ако големия бизнес ще оцелее и големите вериги могат да си позволят да продават стоките без да слагат повече надценка, защото те са направили достатъчно голяма надценка от доставната цена. Знам за случаи, в които един артикул на доставна цена идва 3,60 и се продава в магазините на 17 лева и 50 стотинки. Дали големите фирми и големите компании няма да имат проблем с тези репресии? Няма да имат проблем, но малкия бизнес ще го ударат. Защото те не могат да извиват ръцете на доставчиците. И когато наложат глоба от страна на КЗП и НАП и тръгнат малкия и среден бизнес да се съдят, те няма да издържат, защото ще имат пропуснати ползи. 1 година ще ги влачат съдилищата. И какво ще се случи? Ще затворят. И пазарната икономика отива в 9-та глуха. Така че не е късно да си кажете, прибързахме с еврозоната, не сме готови, не може да се справим с последиците, които ще се случат от вкарването насилственото на България в еврозоната. Затова дайте задна и отложете влизането на еврозоната на България.